И така продължаваме на тема политика. Следва разговор по най-актуалните практични теми, а именно организацията на изборите, и машинния вод, газовите доставки и електоралните сметки. Ивайло Мирчев от Да България при нас. Доброто, господин Мирчев. Здравейте, добро утро. Господин Мирчев, Върховният административен съд отхвърли жалбата на Демократична България за по-дълъг достъп до кода на машините. Какво точно ви притеснява в конкретния случай? Защо настоявахте той да бъде удължен? Това, което ние винаги сме искали, е партиите, и не само партиите, всички неправителствени организации, всички, които имат интерес от това, да имат достъп до кода на машините. Какво означава това? Че една софтуерна компания или системен интегратор е разработила софтуера за машините, и най-нормалното нещо е, особено когато става дума за национални избори, е отделните организации, партии, обществени групи да имат достъп до самия код, т.е. софтуерния код. Това не само е добре, то е записано в изборния кодекс по наша инициатива, въпреки че господин Бойко Борисов беше против, ГЕРБ и ДПС гласуваха против. Предложението на Демократична България тогава, през април 2021 година, беше прието от Народното събрание. И според закона, според изборния кодекс, Централната избирателна комисия е длъжна да предостави на партиите, които участват в изборите, изходния код на машините. Причината да го искаме е за да може да сме сигурни, че не просто няма манипулация, а по-скоро, че няма определени възможности за пробив. Това гарантира честност, сигурност на процеса. Освен това, е най-нормалното нещо политиците и кандидатите като представители на определени обществени групи да могат да се обърнат към тези обществени групи и да кажат, вижте, проблем няма с софтуерния код. Или ако се намери такъв проблем, да се обърне внимание на ЦИК и той бързо да бъде решен. Това е съвсем стандартна процедура. Няма нищо странно. Лошото е, че вече в поредица от избори на нас не ни е предоставен кода на машините. Всъщност, какво представлява той самият? Показва действията и логиката, която машината следва, нали така? Ами това... Най-просто казвам, това е набор от инструкции, които машината изпълнява, за да бъде упражнен вота, и да бъде отчетен той. Ние просто искаме да знаем, че този код е с нужната логическа последователност и работи коректно. Най-нормалното нещо, когато имате една бизнес структура, например, и една компания си поръчва определен софтуер, те искат да знаят и да отговарят на също. Да не говорим, че обикновено там цели код се предоставя. Много рядко има различни случаи. Сега, вие винаги сте били поддръжници на машинния вод от Демократична България. И тук е важен въпрос, какво точно ви притеснява, защо в момента подавате жалби, имате такива изисквания. Нещо ви така ви навява на мисъл, че може да има манипулации или сега? Какво се промени спрямо предходните избори? Ние на предходните избори искахме същото. Но преди всичко ние сме поддръжници на гласуването през интернет, нещо, което ГЕРБ провалиха, въпреки че с наше съдействие беше вкарано в изборния кодекс преди години. Но в момента пред така алтернативата на хартийния вод считаме, че машинният е доста по-добър вариант за България и за нашето общество. Защото, може би си спомните, ни депутати, които пламенно носиха чували с бюлетини в залите, хиляди хора в зала Арена Армеец или стотици, които чакаха на опашки, за да могат по цели нощи. Отделно от това, големите измами, и това всеки, който се занимава с изборна технология, го знае много добре. В изборния процес се случват тогава, когато има хартиени бюлетини, започват да се променят преференции, гласове, да се фалшифицират протоколи, докато при машините има много ясно отчитане. И това знаем, че пречи на доста хора. Имаше така наречената хартиена коалиция, може би спомнете, в последното Народно събрание. Правеше всичко възможно да отпаднат машините, за да може да... Но пък за сметка на това партиите от въпросната коалиция, която споменавате, в момента нямат претенции и възражения по нищо свързано с машинния вод. Аз не съм убеден, че те са на такова технологично ниво, за да могат да въобще да разберат за какво става дума. Цялото ми уважение, разбира се, към тях. Но напъна, с който искаха да върнат хартиените бюлетини и отпора, който ние трябваше да дадем, с най-различни парламентарни и процедурни техники, само и само да не се връщаме назад, така беше впечатляващ. И то за наше очудване, аргументите, които те намираха, как техните избиратели много искат да гласуват с хартиени бюлетини, защото машините много им пречили, това, разбира се, абсолютно несериозно. Всички вече ползват смартфони, много добре знаят как да боравят с подобен тип техника. Но бяха тежки моменти в парламента. Това, което ние искаме, е честен и открит процес.
когато ще гласуваме с машини, да имаме софтуерния код, да може да го проверим и да се обърнем към нашите симпатизанти и съмишленици и да им кажем всичко наред с машините, давайте да влизаме в изборния процес. И след като Върховният административен съд отхвърли вашето искане и жалба, има ли друг вариант сега до изборите, в крайна сметка този код да бъде достъпен до 2 дни, повече от час и половина, волята, както е в момента? Тук по-скоро говорим за волята на ЦИК. И нещата зависят от ЦИК. Не мисля, че това ще се превърне в някакъв крайъгълен камък обаче. Добре, да отидем и към другите актуални теми, именно ситуацията с газа. Избързва ли според вас в преговорите и в търсенето на контакт с Газпром служебното правителство и в каква позиция влизаме в тези преговори, тъй като знаем, че очевидно нямаме подсигурен газ за следващите месеци? Ами, трябва да ви кажа, че сте прав. Когато имаш 7 танкера осигурени с газ и откажеш 6 от тях, наистина няма осигурен газ. И за съжаление, може би това беше една от целите на правителството, да откаже танкерите, които бяха осигурени, и след като ги откаже, да кажем, вижте, то газ няма, и сега след като няма газ, ние трябва да се обърнем към Газпром. За съжаление, тук извън всяки политически говорени и борби, ако трябва да погледнем чисто технологично на този проблем, за страната ни не е добре ние да взимаме каквито и да са количества от Газпром. И от гледна точка на предстоящия арбитраж, и от гледна точка на това, че Газпром всъщност не е в никакъв случай надежден енергиен доставчик. Точно обратното. Той през цялото време се използва като инструмент от Путин, за да може да рекетира Европа. И на последно място той не е евтин. Унгария в момента плаща по-скъп газ. Но тук това много удобно не се забелязва от правителството, виждам аз. И по-големият проблем обаче, който ние ще се отворим, ако продължат тези разговори с Газпром, защото очевидно, ако погледнете от стъпването на правителството, се правят стъпки, за да стигнем до ситуация, в която трябва да си говорим с Газпром. Тоест, казвате ли, че умишлено беше създадена тази ситуация с кризисната група, с политическото говорене във връзка с недостига на газа, да се седне на масата на преговорите с Газпром? Ами, не виждам друго развитие, друг сценарий, защото откакто беше създаден въпросният кризисен щаб, който след това се оказа, че е група за консултации, и бяха направени едни снимки от обекта, в който се видя, че една пътя не е асфалтиран, например, който няма нищо общо с H-16 на газовата връзка. Всички стъпки говорят само едно, че правителството, служебното правителство, очевидно следва план, в който финалната стъпка да се обърне към Газпром. Ако правителството искаше да направи друго, да защити националния интерес и да осигури газ за България, трябваше да се обърнем към Гърция, която вече удвои капацитета на газовия терминал в Ревитуза, и да кажем, моля ви, дайте да сключим сделка, без да им се молим, разбира се, за свободни слотове там. Ако го бяхме направили това нещо, ние нямаше да имаме никакъв проблем да си осигурим достатъчно газ, защото от 1 октомври трябва да заработи газовата връзка. Правителството не направи това. Разговорите с Турция също няма никакъв видим напредък. България е с такова местоположение географско, че голяма част от газа, който влиза през Гърция и Турция, минава и през България. И ние имаме възможност покрай тези газови връзки да си осигурим наистина достатъчно газ, без въобще да се занимаваме по никакъв начин с Газпром. Очевидно, това не е сценарий номер едно обаче за българското правителство. Това е много притеснително. България в момента няма никаква нужда от Газпром. И тук не става дума за някаква битка на русофили, на русофоби. Газпром е ненадежден доставчик, защото когато Путин нареди, спира газа и никой няма да иска януари ние да сме без газ, не е евтин. Той е по-скъп. В случая, и европейските страни вече плащат цената за този скъп газ. В случая обаче те ще целят, доколкото разбираме от призивите им, преговаряне само за количествата по стария договор. Но по-рано казахте, че служебното правителство е отказало танкерите с втечнен газ. Означава ли това, че смятате, че всички предпоставки са били заложени и предишният кабинет е положил основите и служебното правителство само е трябвало да довърши процедурата, тъй като... Най-нормалното нещо. Служебното правителство трябваше да договори слотовете и да приеме офертата, която беше за една огромна енергийна компания. Но казаха, че няма слотове. Намерили се само един. Няма такова нещо, като няма слотове. Ако някой е добронамерен, иска да търси слотове, ще намери слотове. Има и в момента свободни слотове. Още повече, че, и това е много важно да го кажем, наистина, терминала за втечнен газ в Гърция е с удвоен капацитет вече.
той вече е с удвоен капацитет. И там има свободни слотове. Но трябва някой от правителството да отиде да си ги поиска и да ги използваме. И тук говорим за защита на нашия национален интерес, нещо, което, притеснявам се, правителството в момента не прави. Ако е толкова лесно обаче, защо предишния редовен кабинет не уреди тези танкери? В крайна сметка от Газпром не получаваме от края на април газ и те бяха в такъв момент договорени да бъдат очаквани есента, когато е най-натоварено и всички държави получават доставки в течен газ. А до края на правителството газа откъде идваше? Защото трябва да ви кажа, откакто спря газа от Газпром, както Газпром спря да си изпълнява задълженията по договора, ние слушаме как газ няма да има, как ще се случат някакви апокалиптики с газа. Газа не е спирал за никой. Нито за Топлофикация София, нито за българския бизнес. Не е падало налягането. Как предното правителство успя да осигури слотове според вас? А сега това се оказва, че не може да направи, въпреки че терминалът в Гърция вече е удвоен. Тоест при два пъти по-малък капацитет на предното правителство осигурихме достатъчно слотове. Изведнъж сега се оказва, че слотове в Гърция няма, въпреки че капацитетът е удвоен. Сбъркаха ли според вас синдикатите и работодателите в призивите да се търси по възможно най-бързия начин решение, дори това да означава Газпром? Не бих коментирал дали някой е сбъркал или не. Обаче, от гледна точка на бизнеса, бизнесът се намира на свободен пазар, може да си купи газ. Има 30 посредника, от които спокойно може да си го купи. 30 търговци. Само да иска бизнеса. Само, че бизнеса не иска да си купи. Бизнеса иска държавата да му го осигури. В това има определена логика. От тук нататък това, което трябва да се случи, е да се измисли компенсаторен механизъм за бизнеса и компенсаторен механизъм за битовите потребители, за да могат те да не страдат от високата цена на газа. Има около 120 000 абоната на природен газ в страната. Тук трябва да включим детски градини, училища в цялата страна, т.е. трябва да има пакети за общините. Това трябва да е стъпката, която служебното правителство да подготви, за да може да бъде гласувана в първите дни на новия парламент. Изключително важно. И с това ще ми спре коментара въобще за бизнеса, защото много съм за определена подкрепа на бизнеса, само че България е на второ място с мерките, взети от предното управление в Европа, по отношение на подкрепата, която е оказана в енергийната криза, като процент от брутния вътрешен продукт, единствено Гърция преди нас. А според вас, актуален и реалистичен ли е наистина развоя, в който ние губим арбитраж, при положение, че не сме нарушавали договор си с Газпром? За арбитража много не трябва да се говори, защото особено от лица, които са така тясно заети в тази сфера. Защото това може да бъде използвано срещу България след това в съда. Затова моя съвет и към правителството, и към енергийния министър е да спрат да говорят въобще за арбитража. Това ще бъде една процедура, която ние ще се извървим. Всъщност това важният елемент тук е, че България от първия ден си плаща всичко, както е по договор с Газпром, така както го е правила и години назад. Това, което ние не сме направили, е да плащаме в рубли. Само, че плащането в рубли нарушава европейските санкции спрямо Газпром. Така че съветът ми е темата за арбитража от водещите политически лица и от хората в енергийния сектор, особено тези в Булгаргаз, да не се засяга по никакъв начин, за да може това да не навреди на България. И ако някой наистина преследва българския национален интерес и мисли за България, а не за собственото си икономическо или политическо бъдеще, трябва да спре да говори за арбитража и трябва да спре да мисли за каквито и да е преговори с Булгаргаз, с Газпром. Защото това по никакъв начин не прави услуга на България в момента. Господин Мирчев, в оставащата ни минута бърз въпрос относно предстоящите избори. Знаем, че има припокриване между господавателите на Продължаваме промяната и Демократична България. И в този ред на мисли, притеснява ли ви това по някакъв начин? Очаквате ли още от вашите традиционни привърженици, господаватели, отново да отидат при Продължаваме промяната? Или пък се надявате тази периферия да се върне при вас обратно? Единственото, което ме притеснява, е, че не можахме да предложим на хората широка антикорупционна коалиция. Това беше най-правилният ход, който и ние Продължаваме промяната бяхме длъжни да направим. Дълго време ръката ни беше протегната към Продължаваме промяната. Надявам се да работим добре в следващия парламент, но го отчитаме по-скоро като щета в процеса, без да отдаваме прекалено голямо значение и без да истеризираме по какъвто и да е начин. Но Демократична България ще продължи да бъде разумният партньор в следващия парламент, който се очертава да бъде изключително тежък и сложен, но има и доста кризи за решаване. И с поглед към бъдещето, какво е вашето, нека кажем, усещане? Ще има ли кабинет?
Ние ще се борим за силен парламент и силно правителство. Дали това ще се случи, ще покаже вота на гражданите на 2 октомври. Но ние ги призоваваме наистина, подкрепете Демократична България, защото загубихме достатъчно с тези три парламента в така открито саботиране на мнозинства. Нямаме право да губим още време парламентарно. И това наистина отново не е в интерес на България, затова призваме да подкрепят Демократична България, която винаги е била разумния партньор в едно управление. Благодаря ви много. Ивайло Мирчев от Да България, а ние продължаваме след секунди. Останете с нас.